Здравейте! Значи това е отпред входа на помещението. Има много така приятна градинка и поддържано като зона. Влизаме в голямо отворено помещение. Ето, с прозорци на юг. Има нов климатик. Така. Разполага с две тоалетни. Има два санитарни възела. Това е единият. Всеки е с мивка вътре. Това е другия санитарен възел. Тук навътре разполага с мивка, с кухненски шкафчета и тук като отделен склад. Така. Ето го. Много като завъртане. Ето, това представлява. Няма колони в средата. Много е подходящо за офиси, за танцовална зала, за масажи, за всякакъв, абсолютно всякакъв вид дейност. Има спирка на тролеи съвсем наблизо. Ето. Така.